По-назад имаше друго езеро с лебеди. А това чапли ли са? Какво са? Много нямам идея. На щърки ли приличат малко? Ама плуват. Той намалява. Я видим, ще махна лиса или... А, махна птич. А, и тук същите птици такива. Аз не знам, в България, освен в резервата Сребърна, дали има такива диви лебеди там. Всъщност в Сребърна не знам дали има лебеди, има някакви други. Мисля, че точно Чапла се казва, защото аз съм ходил с децата на този резерват Сребърна. Много е красиво. Там някъде нагоре до Дунава май беше. Силистра. Някакви черни като патици плуват. А, колко много такова, ама това си е развъдник такъв. Не знам какво са това. Пуйки ли са сиви такива? Гледам, че фърчат, а не това къде фърчи, са някакви черни диви. Защото е това с кошки тук. А от другата страна беха някакви черни пуйки, сигурно. Много тарикатско да си гледаш пуйки или кошки. Това село се казва Чаламонт под Буркен Брезе. Спрях, като виждам, че кой не идва отдолу. А сега идват някакви скьори с ски. Ама и на тех има червено са.
котка се разхожда пред кафето. Жандармерия национална. А, ония ден видях същия камион, продаваше разни такива неща. Това мога да е същия. Тънца наистина. Чаламонт. А това тук инфурат. Що пищи така, не имам идея. Така, това беше чат. Какво беше? Не чат и луна. Чаламонт. Чаламонт. Айланд. Много весел и умната. Тие много странни дървета. Само във Франция съм виждал такива. Без кора. Все едно имат кожа. Не ми да. А и тук колко много такива бели. Колко високо се виждаш от тук, не? Такива като. Не знам какви са тия птици. Айланд. 9 минутки. Едно готино селце.